Ето е бандата Шаолин от хотел Даунтаун. Атака здраво. Славчо, виждаш и бата. Ти си седи оперник. Седи си от този перник. Дай първо въртеливи движения. Тежката фракция да падне. По-резко, по-бързо. Давай. Дигни градуса, Лили. Стефчо, внимай да не изхвърлиш материала. Добре. Давай, Лили, пуски по 45 градуса. Та, че ние трябва да ти е по-лека, Лили, нали? Давай, Стефчо, по 45 градуса. Давай, Лили, по 45 градуса. 10 пъти въртиш, 5-6 пъти изхвърляш пясъка. 10 пъти въртиш, 5-6 пъти изхвърляш пясък. Дигни малко, Лили, още градуса. Така. Ей това е 45 градуса, като на триъгълник. Стефчо го свана вече движението. 5-6 пъти, Стефчо, изхвърляш, 10 пъти въртиш. Стига, Лили, давай, изхвърляй. Върти 5-6 пъти. Стефчо, 5-6 пъти само изхвърляш. 10 пъти въртиш, 5-6 пъти изхвърляш. Изхвърляш докато остане само черно. Когато остане материала вече по-малко може да въртиш въртеливи движения. Ако мислиш, че Лили само черно оставено носи, сипи водичка само малко. Така. Дай да видим. Държиш ли? Да. Да. Ето не знам дали се вижда. Не се вижда на това слънце добре. Не се вижда добре от слънцето. Ето. Така, тук има една. Стефчо, давай твоята да видим. Има ли нещо? Може и да няма нищо. Но Лили зазнае една. Да, ето и тук има една. Виждаш ли я горе? Виждаш ли? Да. Не знам дали добре се вижда. Да, ето тук, това се вижда. Я дай фокус, цъкни с пръста. Да, от слънцето не се вижда. Добре, има една. Виждаш ли я горе? Ето. И при Лили има една. По ще ви покажем крайния резултат.